Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Българска душа, фолклорното предаване на телевизия Алфа. Аз съм Гергана Шилдарова. Заедно днес отиваме в най-поетичното село в България – Долна Липница. Там, в Народно читалище Заря, през 2005 година се сформира женска певческа група, която до ден днешен прославя китното селце. С постоянните си постижения самодейките от състава доказват, че огънят не е угаснал и че тяхното желание и упоритост са тези добродетели, чрез които ще запазят българската народна песен, традиции и обичаите на родния край. С какво е известна Долна Липница? Каква история крие тя и каква дейност изпълнява читалището? На тези и други въпроси ще намерим отговорите по-късно в предаването. Стартираме днешния брой на Българска душа с две северняшки песни в изпълнение на женска фолклорна група Росна китка.
Долна Липница е голямо богато полско село, застроено от незапомнени времена на левия брак на малката река Елия. Географско-стопанско положение, Долна Липница се намира на удобния търговски път между пазарни и търговски центрове. На 17 км от Павликени, 16 км от Полски Тръмбеш и на 30 км от Велико Търново. Село като всяко полско село, но в сърцето на древна Мизия и все пак повече от 540 години. Най-ранните находки са от преди 5000 години, т.е. от късния неолит. От всички племена, обитавали земите ни, най-трайни следи са оставили траките. Съществуват някои предания за заселването на Долна Липница. Например, за легендата за дядо Ганзар, който си е построил жилище, изкопал Геран и до днес Герана носи неговото име. Цялата местност някога е била обрасла с буйни и гъсти липови гори, които са предпазвали дените ни от неприятели. Долнолипничани са имали църква още в началото на 19 век, която е била разбита и ограбена. Според тогавашните изисквания тя е била построена дълбоко в земята. Новата църква Свети Николай е построена в 1925 година върху основите на старата. От Долна Липница е и опълченеца Коста Радев, участник в боевете на Шипка и Орлово гнездо. В селото е било развито земеделието и животновъдството. Лозарството също е било на ниво. Тук е родното място на поети, писатели и художници – Матей Шопкин, Димитър Горсов, Цвятко Дейчев, Димитър Палазов, Димитър Хинков, Кирил Димитров, Божидар Николов. Имаме си и песен химн на Долна Липница по текст на Матей Шопкин. Здравей, любимо родно село, сред Дунавската равнина. От древността на път поело вървиш към нови времена. Под тебе диша черноземът, на тебе свети ясен свод, и светли силите подемат с велика жажда за живот. От златен блясък на лозници, на слънчогледи, на жита, изгряват в нашите зеници мечти за плод и красота. За тебе пеят птици пойни и блика изворна вода, и горди, мъдри и достойни живеят твоите чеда. Долна Липница е едно кътче, което съхранява, запазва и разпространява българската народна песен, българския фолклор, традициите и обичаите.
Освен химн, най-поетичното село в България, Долна Липница, си има и песен. Отново по текст на Матей Шопкин. Долна Липница, люлка рождена, под високи гнезда от лъчи. Долна Липница, паметна сцена, дето нашата песен звучи. В Долна Липница живеем в зима, пролет, лято, есен. И за нея с обич пеем тая съкровенна песен. Вярна обич в очите ни свети и в сърцата ни тихо трепти. И отекват безсмъртни завети и се раждат красиви мечти. Като стожер от стара балада, надживяла горчиви беди, Долна Липница, горда и млада, диша с топли и силни гърди. Увенчана от трудова слава, от възход и неспирна борба. Долна Липница бе и остава нашата свята и вечна съдба. Нека обърнем сега внимание и на читалището. Каква дейност се развива по читалищния покрив? Родено като стотиците други самобитни огнища, читалището ни е рожба на любознанието на съселяните ни. На 1 януари 1883 г. учителят Йордан Попов събрал по-будните селяни и поставил основите на читалището под формата на просветно-спомагателно дружество Възкресение. Едва след 3 години ръководството му събира пари, закупува книги и открива библиотеката. Не харесало на членовете му първоначалното му име и затова на 6 януари 1896 г. го преименуват в Заря.
След 1904 година читалището започва да развива разностранна дейност. От местните учители са подготвени и изнесени театрални представления, хъшове, женитба и други. В годините след септември 1944 година се сформира дамски хоров състав и танцов състав. Подготвят се и представят пиесите «Доктор», «Свекърва» и други. Танцовия състав също е на висота. През 60-те години към читалището е сформиран и тамбурашки оркестър. Голяма е заслугата и на женска фолклорна група към читалището с ръководител Йорданка Рашкова, сформирана 2005 година. Това показват и участията в почти всички местни и общински празници, национални събори, фестивали. Доказателство са множеството грамоти, сертификати, лауреати, плакети и предметни награди. От 2010 година библиотеката работи по програма «Глобални библиотеки». През 2015 година читалището съвместно с кметството организират първи фолклорен събор «Долна Липница китка в пролетен ден» и стана неразделна част от културния календар на община Павликени. Как стимулирате най-малките да им бъде интересен българския филм? Най-малките, като виждат ние как се изявяваме и вкъщи бабите, дядовците, и те как се изявяват и как пеят докато работят. И на тях им е интересно и под формата на игра заучават песни, заучават танци. Целодневна детска градина «Детски свят» в село Долна Липница съществува от средата на миналия век. Сега тя е средищна. Посещават я деца от 3 съседни села. Участва съвместно с читалището в местни и общински празници, тържества и фолклорни събори. Диана Лечева и Стефка Асенова са хората, които ежедневно работят с мълчуганите и им показват красотата на българското народно творчество. Накрая искам да ви попитам, вие как мислите в тези трудни времена, в които живеем, трудно ли е българина да запази у себе си фолклора и традициите като цяло? Не е трудно. Хората са свикнали с живота и спазват си традициите и си обичат българското. Хората
Предстоящи фолклорни събития. – 25 ноември, град Пазарджик. Национален фестивал за народни хора Тракийска броеница. – 29 ноември, село Бряст. Честване на 90 годишнина от създаването на Народно читалище Пробуда 1927 година. – 29 ноември, град София. Честване на 120 години от създаването на Народно читалище Алеко Константинов 1897 година. Dimitrova, da stara majčica, tja na Dimitar ti konto
село Долна Липница са запазени няколко вида народно облекло от миналото. Вижте кои са и какво е характерно за всеки един от тях. Представяме ви автентична женска народна носия, носена до 40-те години на 19 век. Състои се от бяла памучна риза с ръчно нашита бродерия в средата и края на ръкавите. Домашно такан вълнен пищимал в тъмносин цвят, украсен в долния си край. Такана вълнена престилка в тъмен цвят, с леки светли нюанси. Главата се забражда с памучна забрадка, по краищата с нашити луторки. Носията представи Елена Йорданова. Представяме ви автентично мъжко облекло, носено от населението до 40-те години на 19 век. Състои се от памучна риза с дълъг ръкав, ръчно нашита по средата и в края на ръкавите. Ръчно такани черни потури, изработени от вълнен плат. На кръста се поставя широк вълнен пояс, а върху него и такан колан. Характерни за мъжкото облекло са навоите за крака, отново изработени от вълна в светъл цвят. Краката са обути в цървули от свинска кожа. Задължителен елемент е калпака, поставен с цвете на главата. Мъжката народна носия представи Христо Друмев. Представяме ви женска народна носия, носена в периода между 40-те и 60-те години на 19 век. Състои се от бяла риза с ръчно нашити пачици в средата. Върху нея се облича памучен елек, нашит с черно кадифе. Фустата преобладава предимно в тъмно син цвят, ръчно такана с веревно парче.
На кръста се поставя такана престилка, отново в тъмно син цвят, с орнаменти предимно от рози. Тук кърпата за глава е в кафяв цвят и се нарича баруш. Задължителен аксесуар е пендареното герданче за врата. Носията представи Кина Тодорова. Представяме ви женска народна носия, характерна за 60-те години на 19 век. Тук наблюдаваме блуза, изработена от плат панама, нашита с бродерия в областта на гърдите и по ръкавите. А върху нея се поставя памучно елече, богато украсено с бродерия и луторки. Наблюдаваме също долна фуста с дантела, върху която се поставя памучен пищимал, ръчно нашит с шевици и вълнена престилка, богато украсена с флорални мотиви и нашита с луторки. И тук главата се забражда с кърпа, наречена баруш. Неизменен аксесуар са пендарите, които допринасят завършеност на облеклото. Носията представи Мария Златинова.
Това е финалът на днешното издание на Българска душа. Благодаря на женска певческа група Росна китка към Народно читалище Заря от село Долна Липница за това, че заедно създадохме днешната фолклорна приказка. Ако искате вие или ръководен ни от вас фолклорен състав да участвате в предаването и да бъдем ваши гости, може да го направите като се свържете с нас чрез координатите, изписани на вашия екран. Бъдете с нас и следващата събота от 1:10 на обяд. А до тогава не забравяйте, търсете българското, намирайте го и изживявайте го. Едва когато познаваме добре корените си, можем смело да обикаляме ширините на българското.